Здравейте хора, аз съм Радо и от днешното видео ще играем Minecraft един мод на Siren Head. Има Herobrine там, има популярни други модове като Create, New Age или нещо. Така, Васко ще бъде в видеото, той е просто сега говорим по телефона и да. Значи, сега отиваме си в света. Аз забравих да снимам, докато беше начално. И за ваше удоволствие, вие ще може да виждате тук Майнкрафта. И друго, което е да не отивам напред, защото Siren Head е ето там, ето го, мога да, ето го. И буквално бях на един щупен рафт тук. И да, и какво ще стане тук, не знам. И той буквално се крие зад горите, ама е ден. Има кит. И така има и Create, както казах. Така, Васко, няма ли да кажеш здрасти на хората? Така, малко по-тихо ще говоря, защото нам не каза така. Човека ходи. Има двама. Той ходи. Ето го. Един път го убих в един друг мод, същия вид беше. Тук има савана, да, има мухи. И тък му бях там и той се спална и да. Сега отивам да го заобиколя. И да се хилна. Нещо ме стреля скелет. Има скелет под водата. Кой сега? Желязо, това е супер рядко или рер, ама не знам. Защото един път. Значи ако ви показва това отгоре, тревен блок, тук как се чупа и животите на живота на слона, той 65 сърца. Ако това ви го показва, значи ако видите армор на зомбито, ама без никаква броня, това означава, че носи някакъв айтъм. Аз ще го заобиколя, така казах. И мога да видя къде има вилеч просто. Кошка. Къде? Какво? Добре, отяна някъде. Той има супер атаки. Create може да ми помогне, защото има няколко 3 оръжия, които едното не може да си го крафна, защото се взима само на Creative мод. Да. И това плюс това е мултиплеер сервер. Никой няма в него. Да. За сега разборито. Окей. Опа. Само да хилна набързо. Защото... Пушка. Това е от Васко. Кактус. Сок от кактус. Добре. Златна лопата. Има мучика. Взимам ми. И флинтен стила. Мога да взема и това. За сега... Аз съм full diamond iron armor и съм диамантен. Ето. Защото тук има... това ще ми помогне. Ще ми помогна.
залегло. Ама 3 дена няма да спа, защото искам да разбера то откъде идва. Чувам го много близо до мен. Да. Може да не се чува самата игра. Това ще го оправя. За сега, но да. Но, тук, честно казвам сега. Не ми се ходи пещери. Какво е това? Някакъв нов баям от мода. И аз хода в друг баям. Не знам защо. Гъбки. Значи баяма с гъбките, ама си. Така. Васко. Той в разговора. Да, в разговора. Просто ми се чува, не знам защо. Май говорих с техните. Затова си изправям микрофона, няма значение. Да. Сега. На Лилав Баям. Аз дали ще мога да го видя? Не. Да си направя Radar Distance на... къде? Radar Distance на Max. Готово. Да, така по-добре се вижда. Така. Но масло. Няма да го ям. Ще ми даде хънгър. Това ще ми даде доста кръв. И стамина. Даже ми даде пак това ефекти. Добре. Така. В другото видео мога да направя на Arielcraft, което съм доста опнат просто. Да, забравих да рекордвам тогава, защото нямаше време. То мод го инсталирах преди 1 година и не съм го играл доста. Развих се и да. Така, сега. Има Уейстон, това е добре. Защото мога да се телепортирам някъде. Нека да пробвам нещо. Окей. Да помина съм езика. Опа. Това не знам защо го направи. Да. Аз забравих, че нямам читове. Това аметисти ли са тук? Само да питам. Защото съм... Не. Просто на генерейтните блокове. Готово. Така. Другото видео може да е също на Fortnite. Само че трябва да чакам за един апдейт. Да. Не знам какви ще са видеята в бъдещето. Но моля, абонирайте се за канала и му оставите един голям лайк. Ако сте гледали някакви известни ютубъри от България, като Криската, Анди Студио, NeGamer, Landy Plays Games и Shadow Fox и някакви други, и Хараламби Добрев.
Може да ги гледате. То бая му давно не съм виждал само с камера. Но и доста айрон. Копър. Да, има доста айрон. По някой път над земята. На пещеричка. Въглища, копър. Няма... ето. Желязо. Мога да взема. Надим реката. Добре. Едно сериозно. Пиратски кораб. Трябва да взема малко въглища. Заради печката. Ако не знаете, един ютубър Eli Stream, той от Австралия. Просто ви давам информация за него, защото той има сервер в Minecraft. Може да играете на Java и Bedrock. Eli сервер мога да ви кажа имейла, или ако искате да видите имейла, напишите Eli сервер, Eli Stream сервер и той може да направи видео и другите могат за имейла. Аз да не обикалях, защото това е още един рафт, който не знам как съм обиколил крак. Май не. Няма близък пясък до мен. Освен и това малко островче. Да. Тук в тези бочви можете да намерите на този мод доста... Да. Доста... ето това скоро. Аз ще затварям от часа. Добре. Утре ще звънна и аз ще видя колко ще се. Ай. Айде. Васко ми затвори бързо. Трябва ми лодка. Какво правите? Забора. Не, ще умра. Трябва ми бърза лодка. Така. Те не знаят къде съм. Имам ли... Добре, нямам много дърво. Ще взема от тук. Къде са? О, майко! Не, ще умра. Мама мия. Бързо, тук. Криса. Махай са. Оле. Не, трай. Отстрани да... Не, само да не мога оцели. Ще го спама. Аз ще ми покажа хитбоксове. Къде ми? То, буквално. Трябва да ям. Супер. Умрях. Поне съм... Нещо стана. Аз съм ето тук наблизо до... Не, майко. Майша е дълга битка с скелети. Или пък не.
зомбита. Ето, има. Айта, има би. Какво? Има. Айрон. Тя зомбита са супер опи. Оцели с някакво зомби. Моля, да. Не. Ау. Добре, най-лесният айрон при живота ми. От зомбита. Благодаря. Ама аз не го искам вас. Аз искам железото. Чао. Махай се от мен. Чао. Пак останах малко. Аз забравих едно бутляне. Което това ще ме върне. Мал хил. Мал зомби. Ще го убия. Оп. Мокни. То си тога. То си някъде наблизо. Моля ви се. Стреляйте. Къде? О, мага. Виждам му. О, мага. Това му е хитбокса. Хора. Това го има в нормалния survival. Щитове! Мама мия. Защо? Ще се спрете ли? Искам да направя нещо. Къде? Драунър. Махни се. Моля се, махни се. Ще се махнеш ли? Не. Явно трябва да се пия. Да. Не се чуват стъпки или пак се чуват. Добре. Добре. Епизод 1 и защо има... Да. Това е супер. Само трябва да се зарозва под земята. Защото човека просто иска да ме изяде. Както в другите Silent Hill игри. И малък. Първо ще се направя за чест и... Но си направя диамантен меч. Не знам. Имам доста желязо. И едно трябва да го смелсна и да си направя сорс за лайт. Баб. Едно. Готово. Да! Аз и те мога да отникна. Добре. Ден не става. Не става никакъв ден. Просто няма да се спамват никакви мобове тук. Аз ще ми си краснат легло. Бам. Да си го сложа и да спя. Добре, ще кажа, че е безопасно. И така. Защо? Дай ми леглото. Благодаря. Чао. Барикадирам се тук. Имам си прозорче, което е яко. Има доста чудовища. Не знам какви са те. Буквално се насрах са. Чънкове лелот. Мама мия. Има един скелет до мен. Аз мога ли шейдъри? Има ли шейдъри? Не. Този мод няма шейдъри. Добре. Спрями. Не. Дай ми птичката. Дай ми желязото. Благодаря. Така.
Ами, мисля, че до тук ще е хора за сега и пръснете лайка на това видео и до утре.